След като организациите на работодателите у нас предупреждаваха, те вече откровенно алармират за притеснителната ситуация с липсата на газ за индустрията. В месеците до края на годината какви ще са обаче последиците, ако не се осигурят такива доставки на време и нужните количества? И какво може да направи всъщност служебното ни правителство? Щерьо Ножаров, икономически съветник на Българската стопанска камара е при нас. Добро утро! Добро утро! Господин Ножаров, да започнем от най-важното, без разбира се да искаме да плашим зрителите или когото и да е. Какви ще са обаче последиците върху родната индустрия, ако не бъдат осигурени доставките на газ? На първо място последиците ще засегнат всички, тъй като вчера имаше изявление на синдикатите и по-точно на КНСБ за растяща инфлация, искания за увеличаване на минимални работни заплати и други. Енергийните цени са основният източник, основният фактор, който увеличава инфлацията. Така че последиците ще засегнат цялото общество. А от гледна точка на бизнеса ще засегнат части от структурата на икономиката, т.е. цели отделни подотрасли. Например, при торовите заводи, те са гъста основна суровина, т.е. особено Неохим, например, в Димитровград, може директно да спре съвсем скоро, което веднага ще повлияе на земеделските цени и съответно на хранителните стоки в магазините. Тук може да изборим множество бизнеси, керамиката също веднага може да спре и вече съответно от циментови металургични заводи, хартия, химия, стъкларство и така нататък. Редица, производството на хляб дори е свързано с газ, ще бъдат засегнати и косвени индустрии, освен земеделието през торовите заводи, то строителството от гледна точка на металите, които се използват вътре, арматурни железа и други, и което вече увеличава всички цени. Тоест ефектите за икономиката ще бъдат много тежки. Тук трябва да посочим и това, че вчера излезе съобщение, че Булгаргаз предлага увеличение на цената за август с около 60% спрямо предходната цена, но спрямо референтната цена от април, която бизнеса приема и за която бизнес искаше допълнително подпомагане от страна на държавата, която беше 142 лева. Всъщност увеличението предлагано от Булгаргаз е 100%, т.е. това са 298 лева. Като представете си какво означава това за бизнеса и на следващото място не е известно каква ще е цената за септември. Т.е. от този момент, както и цената за следващите месеци. Тъй като се определя месец по месец и в тази връзка, вие искахте компенсации, искахте да се запазят стойностите от април месец. Ще настоявате ли за това и пред служебното правителство? Точно така. Има изявление от 27 юли на Асоциацията на работодателските организации в България, която обединява 80% от бизнеса, т.е. това е една огромна част от бизнеса, в която се иска изпълнение на обещанието на правителството, което от 16 май на отиващото си днес правителство, но все пак е официално държавно обещание за компенсации за цената от 142 лева, т.е. всяка цена над тази сума да бъде компенсирана. Това нещо не е изпълнено, не беше предвидено никъде и от отиващото си работно Народно събрание в държавния бюджет и неговата актуализация, така че бизнеса, разбира се, ще настоява, защото в противен случай изпада в непоносимост и вероятно прогнозите на бизнеса са за сериозни съкращения. Аз, както ви казах, торовите заводи, например този в Димитровград директно, което ще развали регионалния баланс, регионалната заетост, директно може да затвори всеки момент и други. Както обикновено в икономиката, говорим за верижна реакция при подобни събития. Васил Велев от АИКБ спомена за около 250 000 души, които ще бъдат пряко засегнати, над 25 000 фирми. Но конкретно с осигуряването на газовите доставки, каква е ситуацията за въпросните танкери? Не могат ли те да запълнят поне част от липсите на газ до края на годината? Да, тук наистина има проблеми. На първо място изтече едно писмо от Булгаргаз, което беше до Министерството на енергетиката, от което се вижда, че ситуацията с въпросите три танкера е много неясна. Все пак трябва да посочим няколко неща, които са важни. Дори тези три танкера да дойдат, това няма да покрие цялото потребление, ще покрие около 65% от потреблението.
Газохранилището в Чирен е най-малкото в Европа и отделно е най-малко запълненото. То покрива капацитет някъде от една шеста от нуждите на България, което е нищожно количество, т.е. това не решава въпроса. То евентуално се предполага да бъде запълнено на 85% в най-добрия случай в края на годината, което е съвсем малко и няма да реши въпроса. Що се отнася до тези три танкера, там има редица неясноти. Съответната цена е дадена спрямо Henry Hub, а не TTF, което е холандската референтна борса. Не може да бъде определена колко е точно. Също самата сделка все още не е потвърдена. Тя би следвало да бъде потвърдена на 10 и 19 август. Не е ясно дали ще бъде потвърдена до толкова, доколкото тя изисква запазване на слотове за разтварване, което ще увеличи цената. Евентуално, ако мини през Гърция, през Турция, пък гъста първо става собственост на турската държава, която се слага на ценка, след това е продава при нас. Тоест, неясна е цената на този газ и дали въобще ще дойде с тези три танкера, но дори да дойде, това няма да реши проблема. Що се отнася до Азербайджан, тук бяха казани много коментари от експерти, че това не е алтернатива, тъй като там имаме един изчерпан капацитет. И тук ли опираме до Газпром? И това е много важно да разясним, тъй като виждаме от работодателските асоциации, вие настоявате поне да се изискват количествата ни от Газпром, които са ни които, така да се каже, ни се полагат по договор. Но е важно да го разясним, тъй като знаем как реагират някои части от обществото на идеята отново да се сяда на масата на преговори с Газпром. Тоест, вие намирате ситуацията за безнадежна и затова казвате, че трябва поне да си вземем количествата от Газпром. Разбира се, този въпрос категорично не трябва да се политизира. И тук бизнеса в никой случай няма някаква подкрепа или политически намерения към Газпром или към Русия. Просто, както ви изборих, липсват други алтернативи и държавата не си е свършила работата да посочи такива алтернативи. Тук е място да спомена, че България без енергийна стратегия от 2 години. Това е показателно каква работа върши държавата и Министерството на енергетиката. По отношение на Газпром, се появяват коментари от експерти за това правило вземи или плати. Тоест България може да плати дори неустойки при условие, че не ползва гъста. 80%. Разбира се, тук България би имала възражение, все пак и това трябва да кажем, че Газпром едностранно промени пък условията за плащане, т.е. насрещни възражения. Не е ясно доколко Газпром би осъдил България, но има някакъв такъв риск. Т.е. не се вижда друга алтернатива. От всички възможни алтернативи това остава като някаква възможност за допълване на необходимите количества, тъй като цените скачат главоломно, част от бизнеса дори вече обмисля затваряне. Това го можем ли да обобщим така ситуацията? Не е ясна ситуацията с танкерите, те ще бъдат скъпи, няма да бъдат достатъчни да запълнят дупките в потреблението. Азербайджанският газ също не е вариант поради капацитета им и поради тази причина от бизнеса настоявате да се вземат количествата от Газпром, които ни се полагат. Разбира се, като възможна алтернатива, ако правителството предложи друга алтернатива, бизнесът е съгласен. Стига да има предвидимост на цените, сигурност на доставките, т.е. до края на годината поне, тогава бизнесът би се съгласил на друга алтернатива, стига цената да е поносима. А докъде сте готови да стигнете като протестна мярка и за какво ще настоявате пред служебното правителство? При условие, че бизнеса би затворил и на улицата биха излязли 225 000 човека. Разбира се, като протестна мярка, вероятно до край. Но все пак се надява бизнеса да успее да се договори с новото правителство. Много ви благодаря. Нека да обобщим така, да не политизираме икономиката. Предстои да видим какво ще се случи.